Майка ми даде много материал за размисъл. Клиентката описа съпруга си и омразната свекърва като виновници за състоянието на детето. Тя криеше или просто не осъзнаваше собствения си принос и роля в тази ситуация. Впоследствие се оказа, че Венета също имала тежко детство и пренася проблемите от миналото в сегашното си семейство, като така наранява дъщеря си. Как се получава този порочен кръг? Ще разберем, като се върнем назад във времето. Венета е на 30 години от град Нови Искър. Работи в София като логистик в голяма западна фирма. Има желание да напредва в кариерата, но не с цената на всичко, а само с усърдие и упоритост. Венета се стреми да съчетава професионалните си задължения с ангажиментите около 5-годишната Дара и грижите за болния и баща Людмил. Той отглежда почти сам дъщеря си от 12 годишна, защото майката заминава на горбет и така и не се прибира. Това е тежък удар за Венета. Родителското отсъствие я провокира цял живот да се доказва като много самостоятелна личност. Галин е на 35 години, по професия е електротехник и също е от Нови Искър. Той е единствено дете в семейството и е израсъл в задушаващата прегръдка на майка си Йорданка. Тя е силно авторитарна и обсебваща личност, която непрекъснато командва сина си и взима решение вместо него. Мама Данче моделира целия живот на Галин и изобщо не харесва неговата съпруга. Тя изнудва младите да живеят в нейната къща, за да може да ги контролира. Семейните вечери са традиция. Въобще не съм го чула да говори абсолютен мъж под чехъл. За 6 години е продумал най-много 3 пъти. А Галин дори да каже нещо, мама Данча го скастря и той млъква. Много му се дразня, че е такъв. Майка ми е малко крайна като говори, но все пак е права. Дара е само на 5 годинки и е много по-важно Вени да я гледа, отколкото да ходи на работа. По-нататък има време да прави кариера или там каквото иска. Пък и мама има нужда от помощ за къщата. Баща ми по цял ден е на полето. Сама е горката. Обаче Венета не дава и дума да се обели. Тя си държи на работата и категорично отказва да бъде домакиня. Всекидневието на Венета е натоварено. След работа тя бърза да посети болния си баща Людмил, който неотдавна е претърпял сериозна операция и все още се възстановява. Май си по-добре днес, а? На мен ми се струва, че все едно и също. Дарето как е? Добре, ходи на градина, обичайните неща. Трябва да ми я доведеш някой път, много ми е мъчно. Ще я доведа, татко, обещавам, но сега съм малко по-заета, отколкото обикновено, защото ме повиших. Браво! Сигурно много се радваш за това. Не мога да се зарадвам. Тая гад Йорданка непрекъснато ми трови живота. Ако зависиш от нея, щеше да ме окове до печката в кухнята. Трябваше да дойдете да живеете тук при мен. Място има предостатъчно. А един упрек няма да чуеш от мене. Ох, татко, знам, но какво да направя, като Галин е силно зависим от майка си. Той до магазина не може да излезе, ако мама Данче не му избере дрехите. Е, чак пък толкова. Ти се настроила нещо против нея, затова така говориш. Добре да е, може и да преувеличавам, но дано Дара да не е взела нищо от характера на мама Данче. Напомняш ми за майка ти, тя така се пали. Не ми напомня и за нея. Знаеш, че ни изостави точно когато имах най-голяма нужда от нея. Кръвта вода не става. Учебните дни Венета, Галин и Дара често се забавляват заедно. Това е единственото време, в което младото семейство не е в компанията на баби и дядовци. В тези мигове те са най-щастливи, особено малката Дара. А и когато са сами, не възникват конфликти. А
Аз съм Ани Владимирова и съм психолог повече от 20 години. В настоящата поредица ще ви разказвам истински истории от моята практика. За да запазим в тайна самоличността на участниците, имената им са променени, а ситуациите са възпроизведени от актьори. Днес ще ви разкажа една типично българска история, характерна за малките населени места. Ще видите какви опасни конфликти възникват, когато различни поколения живеят под един покрив и как от тази ситуация страдат най-много малките деца. Тази вечер в епизода «Как се живее под един покрив с тежки травми от миналото, властна свекърва и мъж емоционално зависим от майка си». Писна ми тая вещица да ми управлява живота. Няма да наричаш майка ми вещица. А в епицентъра на всички семейни войни е едно 5-годишно дете. Дари, как си, майче? Оплаши ли се много? Дари, Дари, кажи ми нещо. Дари, моля те, майче, не ме плаши, моля те. Всички истории в тази поредица са реални. За да се запази анонимността на героите, имената са променени, а събитията са изиграни от актьори. Това е Венета, майка на 5-годишната Дара. Малкото момиченце неотдавна е спряло да говори и това сериозно тревожи нейните родители. От колко време е така? Някъде около 2-3 седмици. Преди това говореше много с куклите с нас. Разказвахме приказки. Изведнъж млъкна. Нещо случи ли се преди 3 седмици? Да, ние с детето напуснахме къщата на съпруга ми. Аха. И защо се изнесохте? Ами, той ми посегна. И преди се е случвало да се караме, но... Бихте породени от присъствието на възрастни роднини. На Венета и се иска разходките никога да не свършват, защото тя, както всеки родител, обожава да гледа щастието в очите на детето си. Дари, ти беше ли послушна днес детската градина? Да. Ма много ли? Да. Значи заслужаваш поклонки. Я ми направете вампирски зъби с тука. Я да видя. Я да ви видя колко са сладки. Чакайте да ви снимам. Вампирски зъби. Ау, колко сте страшни! Толкова ви обичам. Вие сте ми смисъла на живота. Вие сте ми всичко. Най-хубаво. Толкова е хубаво, когато сме тримата. Щеше да е прекрасно, ако живеехме в София. По-често щяхме да излизаме така. Ами някой да не това ще стане. Измисли. Ти сериозно ли? А няма ли да ти липсва мама Данчи? Няма. Ако... Не работиш много. Не обръщаш повече внимание. Имаме сделка. Дай една ръка заета. Толкова е хубаво, когато сме си само тримата. Галина е добър баща и аз го обичам. Когато е далече от майка си, е супер, съвсем нормален мъж. Тогава е човекът, когато се влюби. Надявам се, че някой ден наистина ще се махнем от нови искри, че Галин ще удържи на думата си. Направо живее за този момент. Сега е рано, ако до вечера вкъщи пак повдигна този въпрос, той ще ме отреже, защото пред майка си разсъждава по друг начин. 2-3 седмици по-късно ситуацията в семейството започва да се изостря. Заради повишението в работата, Венета закъснява все по-често. Това видимо дразни Йорданка, а и Галин също започва да се изнервя. Ало, Вени, какво става? Свърши ли вече? Не съм, още имам едни неща да довърша. Колко още? Виж кое време стана. Ти докато се прибереш... Не мога да кажа със сигурност. Час, час и нещо. Освен това в събота ще ходя цял ден на обучение, че ни инсталираха нова система. Ох, добре, айде. Действи по-бързо. Сега, пак ли се размотава? Не се размотава. Има нещо още да довършва. Си довърши тя семейството. На какво прилича това? Жена с дете на 5 години. За мъж има да се грижи. Вкъщи да помага.